директор, уважаеми заместник директори, уважаеми учители, уважаеми ученици на 55-то училище Петко Каравелов, уважаеми родители и гости, приветствам ви с добре дошли! Днес предстоят кратки, но особено вълнуващи мигове. Нашите съученици от 12 клас ще се сбогуват със своето училище. Училището ще изпрати своите зрелостници. Нека посрещнем 12А с класен ръководител госпожа Даниела Илиева. И 12-ти Б клас с класен ръководител господин Божидар Доцев. Моля да ги аплодираме! Знамето на 55-то училище ще внесе ръководената от господин Камен Генчев, учител по физическо възпитание и спорт, знаменна група от 12-ти клас с знаменосец Саид Ал Али и асистенти Даяна Петрова и Зорница Шопска. За посрещане на училищното знаме. Равис. Мирно.
за приемане, предаване на училищното знаме. Ходом, марш! Госпожо директор, аз, Саид Ал-Али, предавам училищното знаме на 55-то средно училище Петко Каравелов, чисто и неопетнено. Госпожо директор, аз, Бождар Авджиев, приема училищното знаме на 55-то средно училище Петко Каравелов, чисто и неопетнено, и обещавам да го пазя такова. Каня госпожа Таня Панчева, директор на 55-то училище Петко Каравелов, която ще се обърне към нашите зрелостници в последният им ден като ученици на 55-то училище. Госпожо Панчева, заповядайте! Аплодисменти за директора ни! Скъпи 12-класници, уважаеми ученици, учители и гости на днешното събитие. Този ден винаги е щастлив, винаги е малко тъжен. Ние, вашите учители, помним всеки един от вас. Преди 5 години, когато прекрачихте прага на нашето училище, тогава бяхте едни оплашени, неуверени, малки момичета и момчета. Днес е удоволствие да видим едни самоуверени, усмихнати и готови да поемат под своя житейски път млади хора. Искам да не спирате да мечтаете. Искам да не спирате да се развивате. Защото вие знаете, вие можете. Вие сте тези, които могат да покорят света. Не за друго, най-малкото защото вие сте каравеловци, сте възпитани на 55-то училище. Знаете, че винаги в този живот, във всеки един ваш успех, във всяка една ваша трудност, ще стои трудът на вашите учители. Ние винаги ще бъдем част от него. И винаги с огромна радост ще ви очакваме да се завръщате при нас, при своите учители, а ние, разбира се, ще се радваме на вашите успехи. Изключително щастлива съм и наистина съм тъжна в този ден, но ви пожелавам на добър път. Бъдете здрави, бъдете можещи, бъдете успяващи. На добър час! Благодарим ви, госпожо Панчева. Богатството на 55-то училище са неговите ученици. Те много пъти са доказвали, че са умни, знаещи, талантливи, със спортен дух и хъс за победа. Нашият директор, госпожа Панчева, има удоволствието да отличи с почетна грамота 12-класничката Екатерина Орлинова Любенова, чието картини красят училището ни 5 години. Моля, госпожо директор, заповядайте. Каня господин Илия Гълъбов, дългогодишен преподавател по изобразително изкуство в 55-то училище и учител на Екатерина, да бъде в този момент до своята ученичка. И накрая, но не по значение, моля Екатерина да заповяда при нас. Аплодисменти! Класните ръководители на нашите 12-класници ще се обърнат към учениците си. Госпожа Даниела Илиева, класен ръководител на 12-я клас. Аплодисменти! Уважаеми госпожо директор, заместник директори, скъпи колеги и родители!
ученици, мили мои момичета и момчета от 12 клас. 12А. Ще се опитам да бъда кратка. Преди няколко дена Румен ме попита: госпожо, ако знаехте какво ви предстои, щяхте ли да се съгласите да бъдете наш класен ръководител? И тогава, преди 5 години, и сега, моят отговор е да. Защото както всяка майка обича децата си, добри или лоши, и никога не се отказва от тях, така и аз не съм и няма да се откажа от вас. Дългият път, който изминахте в нашето училище, път на съзряване, път, в който изградихте личността си, този път вие не изминахте сами. Бяхте рамо до рамо и винаги бяхте подкрепяни, напътствани от нашия директор, заместник директори, учители, психолози, педагогически съветници, ресурсни учители и всички останали. Затова, ако сега седите тук и мислите, че сте силни, дължите го на тях. Ако имате чувството, че сте успели, дължите го на тях. И накрая ще ви пожелая няколко неща, но за да се сбъднат те, трябва да полагате много труд, да бъдете самокритични и да знаете, че в този живот нищо не се получава даром. Сега с пожеланията. Пожелавам ви да имате много късмет и във всичко да ви върви, но в близък план при явяването ви на ДЗИ. Пожелавам ви да имате много, много, много успехи. Пожелавам ви да сбъднете всичките си мечти. И не на последно място, да имате вярата, че най-хубавото в живота ви тепърва предстои. На добър час, мили мои, обичам ви! Благодарим ви, госпожо Илиева. Тежката си дума сега ще каже господин Божидар Доцев, класен ръководител на 12 Б. Добър ден на всички, уважаеми родители, скъпи колеги, уважаеми ученици, мои приятелчета. За вас съм написал едно писмо, защото каквото и да ви кажа ще бъде малко за всичко, което сме преживяли. Като ваш класен ръководител стоя пред вас изпълнен с гордост, надежда и доза тъга. Вървяхте през тези коридори като деца, а сега ги напускате като млади възрастни. Оформени от своите преживявания, приятелства и уроци, които научихте за тези стени. Растяхте не само познания, но и като личности. И това е нещото, което най-много се надявахме да постигнем с вас. Имахте моменти на триумф и моменти на трудности и борба. Смяхте се, тревожехте се и тествахте лимити. Но в процеса на това, вие намерихте силите си, слабостите си, гласът си. Разкрихте кои сте или поне в кого се превръщате. Нека бъде ясен обаче. Светът, в който стъпвате, не винаги ще бъде лесен. Ще ви предизвиква. Ще изисква от вас да вземате трудни решения и да отстоявате ценностите си. Особено, когато никой не гледа. Но аз имам цялата увереност, че сте готови. Вземете това, което научихте тук. Не само фактите, но и състраданието, издръжливостта, добротата. Носете ги със себе си. Направете нещо от тях, направете нещо от себе си. Светът се нуждае от вашата почтенност, милосърдие и кураж. А когато живота ви се струва съкрушителен, когато сте несигурни и объркани, помнете, че вече сте преодоляли много. Вие сте много по-способни, отколкото смятате. И никога не сте сами. Аз, вашият класен, никога няма да ви забравя.
Ние, вашите учители, винаги ще ви помним. Вървете напред с отворен ум, силни сърца и с тихото самочувствие, че сте готови. Поздравления и моите благодарности! Благодарим ви, господин Доцев. Никол Томова от 4 А клас, солистка на вокална група Славейчета, ръководител Виктория Николова, ще изпълни песента Almost There от Принцесата и жабокът. Аплодисменти! Mama, I don't have time for dancing. That's just gonna have to wait a while. Ain't got time for messing around, but it's not my style. This old town can slow you down, people taking the easy way. But I know exactly where I'm going, getting closer, closer every day, and I'm almost there. I'm almost there. People out here think I'm crazy, but I don't care. Trials and tribulations have had my share. There ain't nothing gonna stop me now, 'cause I'm almost there. I remember that they told me fairy tales can't come true. You're gonna make it happen, it all depends on you. So I work real hard each and every day. Things for sure are going my way. Just doing what I do. Look out, boys, I'm coming through, and I'm almost there. I'm almost there. People don't hear things from everywhere, 'cause I'm almost there. I'm almost there. There's been trials and tribulations, signals get my share. But I've climbed the mountain, I've crossed the river, and I'm almost there. I'm almost there, and I'm almost there. I win! Благодаря. В авторско прощално писмо 12-класниците Виктория Василева и Виктория Найденова ще се обърнат към своите съученици и учители. От свое име те ще споделят емоциите си в днешния ден с нас. Момичета, заповядайте. Скъпи ученици, уважаеми родители, учители и директори и всички, които сме събрали тук, а именно на нашето изпращане. Бихме искали да прочетем едно прощално писмо, което колкото е да хумористично, е и пълно с тъга, защото завършваме един много ценен етап в живота ни. Колко бързо изминаха тези години, в които бяхме един от друг неразделими. За кратко време успяхме да се опознаем и в часовете спряхме да скучаем. Учителите глупостите ни търпяха, но да ни окрутят така и не успяха. А когато края на срока наближаваше, всеки се стягаше и оценките си изкарваше. Да преписваме ни беше специалитет, защото високите оценки са ни приоритет. И така прекрасно си прекарвахме, дори да се поскарвахме. Но всичко хубаво си има край и приключи нашия рай. Настъпи този ден, в който всеки от нас гледа на сълзен, защото днес за последно кога ще се наречем, а от утре с когото се засечем. Дори пътищата ни да се разминат, чувствата ни един към друг не ще затихнат. И сега нека за всеки нещо да кажем и да спрем да плачем. Марио последните години пие, но програмирането пак ни... Филип по математика спец беше, задачите решаваше като песен. Силвия голям естет ще се окаже и като заболекар иска да се докаже. Денислав пък в часовете не си даваше зор, но поне идваше с Хонда рекордьор. А на Мартин Найденов усмивката си му е чар и сме сигурни, че ще бъде в постановката звяр. На Христо учението си му върви и че е джентълмен си му личи.
5 години с кърпички ни снабдяваше и никога не ни отказваше. Колко е спал на всеки чин, но на тестовете не казваше амин, а начин за преписване намираше не един. А Никола и Иво често в бизнеси се вкарват и някак си оценките изкарват. Мишо на чиновете често заспива, но в залата носовете им натрива. Кати и Ради двете си откараха и в училище не се явяваха. Стоян по ФВС редовен беше, а в главата му чалгата кънтеше. Антонио, красавица на класа ни, ще си остане и с футбола твърдо решила да се захване. Виктория обича парите от класа да обира, за гримьорно студио тайно събира. Деница рано в стаята броди, тайно чака да си ходи. Люси късно дойде, компютъра презе и при Десков отлична бе. Слаб, кестеняв и винаги заспал, Георги по история беше крал. Мари психолог иска да става, та диагностики да ни раздава. На Виктория в любовния живот доста и се получава и на магазина обича да остава. На Дая усмивката й е сила и е винаги с нас ще си остане мила. Марти Менчев на училище рядко се мярка, но си е нашата звезда ярка. Марти Иванов по български отличник бе, но на тестовете се чудеше кой от кога да избере. Давид лежерно го раздава, а иска програмист да става. Мария с лошо име влезна, но с добро излезна. А сега да кажем няколко думи за учителите, с които сме прекарали тези години. Господин Йотов, химията е дълга и трудна, но с вас всяка задача става ясна и чудна. Госпожа Петрова формули ни дава, знае, че от нас нищо не става, но все пак ни преподава. Господин Десков, програмирането е сложно, но с вашето търпение ставаше възможно. Господин Върбанов строг беше и пипнеш ли си телефона, забележка нанесе. Госпожа Кортакова повтаряше какъв цирк е в нашия клас, но за жал за цирк балкански не ни взеха нас. По български минахме през доста учители и нито един не издържа великия ни клас, но тази жена как успя, никой не разбра. Благодарим ви, госпожо Кихайова, за нервите, които ви създадохме. Сега ще се отървете. И ви благодарим за старанието, което положите, за да успеем. Обичаме ви! Госпожа Генова задачи задава и обяснява, в света на компютрите с лекота ни преподава. Госпожа Кремена Игнатова ни строяваше в редица, да научим историята за шестица, че като ни спрат на Витушка, да не приличаме на глупави дечица. Госпожа Георгиева в час ни зове на немски да пишем, да четем добре. Малко не ни се получава, но някой ден можем да посетим немско говоряща държава. С госпожа Ценова всичко е ясно. По биология става интересно и класно. А госпожа Атанасова с карта в ръка ни водеше през света. Госпожа Тодорова винаги в час спорт и енергия ни дава на нас. Госпожа Катя Кирилова винаги с усмивка беше тя, светла и добра, от нея се учихме така. Господин Георгиев по ФВС една година ни беше, обикаляхме училище, докато наука ни спреше. Уважаема директор доктор Таня Панчева, бихме искали да ви изкажем искрени благодарности от името на целия клас. Вашия ентусиазъм при поканата за нашия класен беше истинско вдъхновение. Видяхме колко искрена и от сърце беше реакцията ви, което ни накара да се почувстваме специални оценени. Сърдечно ви благодарим за подкрепата и вниманието, които ни отделихте. Госпожа Маркова, нашата класна, с усмивка ни посрещна в 8-ми клас и с тъга ни изпрати в 9-ти, за да отгледа с любов нейното бебе, както гледаше и нас. Благодарим ви, ще ни липсвате всички. И на всичкия този хал, един човек над нас винаги е бдял. Господин Доцев, нашия класен, който е просто невероятен и прекрасен. Че правихте глупости ни се караше, но пред останалите учители постоянно ни защитаваше. Строг, но справедлив, той за нас е незаменим. Така изминаха 5 години в радости и трудности и искаме да му изкажем нашите благодарности. Благодарим ви за всеотдайната обич и загриженост. Благодарим ви за постоянната подкрепа и съвети, които постоянно ни дават. Благодарим ви за търпението. Благодарим ви за извинените отсъствия. А сега молим нашия класен да се обърне и да получи подаръка, който сме му приготвили. Господин Доцев, подаряваме ви 5-дневна почивка в СПА хотел град Велинград, заедно с вашето семейство. Искаме да ви кажем благодарим, че бяхте част от нас. Да. Нищо. Аз ви благодаря, Славуни. Вие сте моето щастие. Много се гордея с вас. Много съм тъжен. Много ви обичам. Много успехи ви желая. Много благодаря.
последно, нека си пожелаем никога да не спираме да мечтаем. И нека годините тук да не забравим и спомените да опазим. Завинаги вашия любим 12-ти Б клас! А клас имат специален подарък за своето училище и настояват да го връчат сега на директора си. Моля, госпожа Панчева да дойде при мен. 12А, вие сте! Здрасти! И завинаги да ни помните за него. Има още интересни. И за тези от вас, които не знаят причината за този подарък, това е един малък пожарогасител. Преди, колко бяхте големи? Преди 3 години прекрасният 12А клас откраднаха пожарогасителите от училище, нещо, което вие никога да не правите, и ги изпръскаха. Помня се, че бяха като брашнени мишки всичките и се бяха превърнали. Разбира се, всичките ги наказахме, но пък така ги запомнихме, пожарникарите. Така че благодаря ви, пожарникари, ще си го пазя винаги със спомен. А на пожарогасителя пише: не се гаси, той що не гасне. А той работи между другото. Май. И съдържа специални инструкции. Съдържанието му е спомени и мечти. Типа на пожарогасителя е неугасимо вдъхновение. А инструкциите за използване са: използвай при спешна нужда от топли емоции. Благодаря ви, пожарникари, ще ви пазя винаги сърцата си и вас и 12-ти Б клас. И сега, талантливата ученичка на 55-то училище Богомила Карамфилова от 4-ти Г клас с ръководител Виктория Николова ще отправи своя поздрав към зрелостниците на 55-то училище с емблематичната песен на група Щурците "Клетва". Аплодисменти!
това беше за вас. Благодаря на всички! Предстои един много емоционален момент. Учениците от 12 клас на 55-то училище ще се сбогуват с училищното знаме и своите учители. Учителите ще изкажат своите пожелания на учениците си. 5 години, рамо до рамо, превземаха върховете на науките. Това е техният общ момент. Моля, учителите, които чуят имената си, да заповядат отпред. Класните ръководители Даниела Илиева и Божидар Доцев. Да заповядат още Цонка Попова, Стефани Жасмати, Николина Петрова, Алифе Кехайова, Димитър Симеонов, Найден Варбанов, Делка Куртакова, Стоян Десков, Владислав Йотов, Красимира Атанасова, Снежина Алексиева, Даниела Генова, Полина Йовева, Слава Георгиева, Камен Генчев, Габриела Тодорова, Катя Кирилова, Любомир Георгиев, Кремена Игнатова, Мария Георгиева, Диана Ценова, Иванка Гълъбова, Ивайло Спасов, госпожо директор, моля да се присъедините към своите ученици и техните учители. Аплодисменти за 12 клас и учителите ми! Приканвам класните ръководители на 12 клас да застанат при своите ученици.
Аплодисменти за 12 клас и техните учители. На зрелостниците им предстои да оставят зад себе си безгрижните години на ученици и да влязат в света на възрастните. С добре дошли в този нов свят с домашен хляб, сладък и солен, като живота. Ще ги посрещнат техните родители. Теодора Дамянова. Аплодисменти за родителите! Но преди това, българската традиция повелява онзи, на когото му предстои път или предизвикателство, да бъде изпратен с благопожелания и вода да се излее пред него, за да бъде пътят гладък, чист, градивен. Госпожо Панчева, заповядайте да извършите този ритуал. Приканвам всички да завършим този вълнуващ момент с българско хоро.
Випуск 2025-55 СУ. Петко Каравелов. Скъпи зрелостници, пожелаваме ви смело да поемете по пътя, с вяра в себе си, с гордост от постигнатото и с мечти, които нямат граници. Нека знанието, приятелството и спомените от тези години бъдат светлина по вашия път. Монтаж и видео Мариан Георгиев. Видео Васил Стоилов, Георги Костов, Никола Недялков, Марио Стоянов. Благодарим ви, че бяхте част от нашия път. Това видео се осъществи с подкрепата на ProClima Solution.